ли добре през нощта? Ако отговорът е не, изгледай това клипче. Забелязваме, че все повече хора имат проблеми с съня. Някои заспиват трудно, други се събуждат през нощта и е невъзможно да заспят отново. Трети се събуждат сутрин, но са уморени, без усещането, че са отпочинали. Болен терапията възстановява баланса в нервната система, което води до подобряване на моделите на съня. Често ефектът се усеща още след първата процедура. Тъй като с прецизните движения се активира парасимпатикуса, това води до отпускане на цялото тяло и ума. Ако има нужда, към вашето лечение може да бъдат добавени австралийски есенции, които въздействат на емоционалното състояние. Помагат да се справите по-лесно с натрупания стрес и безпокойството. Австралийските есенции са 69 вида, като от тях може да се направят хиляди комбинации. За по-подробна информация може да ни се обадите на този телефон.